това видео ще видите как да настроите датата и часа на часовник Casio A-Device EFR556. Това е един доста класически стилен часовник с кожена кришка, няма цифров дисплей, така че настройката става по начина, по който се настройват повечето механични часовници. Издърпва се два пъти лофчето и настройваме часа, въртейки надолу и нагоре. Съответно, ако искате да настроите секундите в ето това малкото прозорче, това става чрез еднократни натискания надолу и нагоре с двата бутона. Идеята тук е секундите да бъдат равни с секундите на тази стрелка за секунди и съответно в момента да показва 14 секунди. Връщайки лофчето веднъж леко, може да променяме датата, като датата може да се променя само с въртене към високо число. В обратна посока, ако въртим, няма да се случи нищо. Това не е проблем в часовника ви, така е направен този модел. Цифрите се изкачват само нагоре. След като си изберете и датата, натискате лофчето до най-крайна позиция и съответно часовника ви е настроен. За още такива видеа последвайте ни в TikTok.